примитива на политическите нрави у нас, особено потърпевшо се оказа красивото, но твърде злощастно в тукашните ширини понятие демокрация. 15-годишните усилия на нейните преторянци и гръмки защитници завършиха с блестящото й окарикатуряване. Докато флиртът между БСП, НДСВ и ДПС превръща демокрацията в бездарен фарс, терорът срещу българите в така наречените смесени райони става все по-арогантен. Джамиите никнат като гъби, а децата на българо-мухамеданите сричат буквите на непонятен за тях и родителите им турски език и с неукрепнала ръчица вписват в тетрадките си: „Моята родина е България, но най-обичам Турция“. Halindeki ismin dem halindeki kelimelerden sonra kullanılan ilgeçler. Цели области в страната на юг и на север стават заложници на пълзяща автономия и етнорелигиозно обособяване в угода на чужди великодържавни интереси. Османският султан Баязид I Йылдырым, Светкавицата, е завоевателят на България, Сърбия, Македония и Гърция. На трона наследява своя баща Мурад през 1389 година. Създава силен военен флот и огромна армия, ударно звено от която е Еничерския корпус. Благодарение на неговите походи на Балканите, Високата порта държи в подчинение народите от региона в продължение на 5 века. Загива през 1402 година при Анкара в сражение с войските на Тамерлан. Днес, повече от 600 години след смъртта на Баязид I и 128 години след освобождението, ние увековечаваме името на поробителя на България. Централната улица в град Джебел е преименувана от единство на Йылдырым, т.е. Светкавицата, прякора на Баязид, ликвидирал кърваво Второто ни царство. На входа на града, освен на български и английски език, ви приветстват и на турски с Хош Гелдинис и Хайрли Йолчулук. Турски названия красят фасадите и на културните ни институции, читалища и театри. Ежедневно от екрана на Българската национална телевизия научаваме новините за Bulgaristan. Türkçe Haber Bülteninden iyi günler. Razgrad Bölge Valisi Nasko Atanasov, bölgede önde gelen şirketlerin sahipleri ve yöneticileriyle bugün Kubrat'ta bir araya geldi. Görüşmeye bölgede faaliyet gösteren 16 şirketin temsilcileri katıldı. Сбърканият ни политически модел допусна турската сепаратистка партия ДПС да диктува политиката на България. Днес у нас е в ход планът Баязид II, второто потурчване на България. Зад името на печално известния у нас османски завоевател се крие десетилетна многопосочна стратегия за разгром на българската държава и откъсване на големи части от бившия дунавски вилает в полза на югоизточната ни съседка. Основите на тази стратегия поставя създателят на светска Турция – Мустафа Кемал, по-известен с прозвището Ататюрк, баща на турците. Политическата му кариера е стремителна. През 1912-13 година той е военен аташе в България. На 29 октомври 1923 година турският парламент избира Мустафа Кемал за първи президент на републиканска Турция. Той налага господстващата и до днес страната агресивна спрямо съседните страни доктрина – кемализма, чийто основен принцип е турският национализъм. Тази идеология е пряко свързана с постулатите, обявени от бащата на пантюркизма – Зия Гьокалп – една държава, един народ, една нация. През 1924 година е създадена и първата републиканска конституция. Нейният член 88 е категоричен. Всеки гражданин на Турция е турчин. По-късно, през 1934 година, ще бъдат приети и така наречените СС закони. Названието им идва от първите букви на две понятия – сюргюн – депортиране и сойкаръм – геноцид. По силата им инородното население се прогонва от родните места
и се заселва сред компактни турски маси, за да бъде асимилирано. Същата година се променя и именната система. Фамилните имена стават турски, без разлика на етноса. Така умишлено се заличават именните системи на многобройните нетурски народности, обитавали Османската империя. Основен метод за прилагането на този закон е насилието. Преди няколко години доморасли туркофили, начело с президента Желю Желев, лансираха идеята да построим у нас паметник на Ататюрк. Но забравиха или не знаеха, че като военен аташе в България, Мустафа Кемал е шпионирал държавата ни. По-късно ще използва опита си от секретната мисия, за да създаде нова разузнавателна програма, директно насочена срещу България. Нейната първа задача е да се преиначи истината за произхода на турскоезичното население у нас и на българо-мухамеданите. Новата разузнавателна програма на Ататюрк, която се прилага и до днес, е в основите на стратегията, наречена със събирателното име Баязид 2. В ход влиза и теорията за турско-ислямския синтез. Религията се отъждествява с етноса. Затова стратегията на Анкара предвижда турцизиране на българо-мухамеданите и откъсването им от родовия корен. И на много места в смесените райони на страната това вече става. Тук в Рибново населението разбрах, че са само българи мюсюлмани. Да. Няма турци. Тия сме се турци, Как сте турци? Виж какво български говориш. Ние говорим българци, ама се изпълняваме турско, всичко турско. Всичко това се изпълняваме. Ти турски знаеш ли? Кой аз? Аз не знам турски. Как си турченка? Баща ми знае, аз не знам. А вкъщи какъв език говорите? Как говорим с ти? Така говорите и вкъщи. Има право да се нарече какъвто иска. Да, просто питам, разбира. Защо тогава го наказвате човека, ако турма? Наказваме, аз го... Всеки един има право да се нарече, ако иска турчин, ако иска циганин, какъвто иска, няма никакъв проблем това. Аз го питам само, господине. Вие как се казвате? Няма значение. Сега няма значение. А вие какъв се самоопределяте? Мюсюлманин. Това е като вероизповедание, като национална принадлежност. Много се спекулира с това нещо. С националната принадлежност. Спекулира, нали има преброяване? Когато се наречеме, когато кажем, че сме български граждани, съгласен